Да, зае. Здравейте всички! Аз съм Жак и това е Ченко, който са първо. И 41. Това ще бъде някакъв геймплей с коментиране на PlayStation 4 и Battlefield 4, да. Това игра Battlefield 4 на PlayStation 4, звучи доста готин всъщност. И в момента игра на гейм мода Domination, защото влезнах в сервера. Още нямам никакви идея кое, какво, къде е. Но да, мапа е ужасен, който игра в момента. Може да видите, че графиката на играта е holy fucking shit, страхотна. Не знам как ще излезне на клипа, защото за сега PlayStation имат смисъл, самия PlayStation, от него може да се записвате клипове, само с като натиснете един бутон, но има някои неща, които са лимитирани. Първо, като записвате клип на PlayStation-а, вие не можете да го качите директно в YouTube, трябва първо да го качите в YouTube, след което си го свалите, след което го качите в YouTube. Второ, ако сложите какъвто и да е микрофон, различен от тъпия микрофон, който са ви сложили заедно с PlayStation-а, то микрофон, който чувате в момента, който е мега слаб, който е с гадно качество и който всъщност е част от слушалка, нали? Няма да се чувате, ако не използвате точно този микрофон. Пробвах с 10 различни микрофона, от слушалките ми, на телефона, от компютъра, от други слушалки. Разбирате ли, не става. Това трябва да го правят. Друго нещо, което трябва да правят. Максимум можете да записате около 15 минути геймплей и клипа сам се спира, не знам защо. Ще бъда много благодарен, ако го оправят това. Така че се трябва да засичам времето. Но иначе, това е само единствената критика. Все пак скоро пуснаха нов апдейт към самия PlayStation. Нали, на самата операционна система, която е на PlayStation, който включва някакви много важни неща, които още не съм чел. Но за мен най-важното ще да оправя това, да можеш реално да си включиш някакъв микрофон към джойстика и той да работи. Или да продават специално микрофони за PlayStation 4, аз бих си купил всъщност. Защото да в игрите не може да се чуят просто те да са твой отбор. Това е мега мангналско. Окей, бих някой човека вече. Между другото, много хора питат трудно ли е с джойстик. Трудно. Трудно, наистина. Но трябва да свикнете. Да, в момента викам като пълен педерас. Обаче, не, че някак ме чуете. Много хора питат дали е трудно да се свикне с джойстик и да, всъщност е трудно да се свикне. Аз също не съм свикнал, цъкам от сравнително... Горе от един месец цъкам Battlefield 4. И все още не съм свикнал чак толкова много. Просто наистина се изисква много, много прецизност, когато играете с джойстик, защото не е като с мишката. Тук е по-различно. Но самия джойстик е удобен и както виждате, че... Нали така, мога бързо да си настроя мерника към някой, който искам да убия. Друго какво да добавя и колкото са бързо. Трябва да приключим след горе-долу 6 минути, защото иначе клипа само се спре. Ако искате да кача, можете такива клипове могат време на време да правя на Battlefield. Нещо друго, ако искате също мога да се прежаля. Аз съм снайперист мазен. О, някой ме съживи супер. Е това нали, някой ви съживява и с това веднага умират, мега простотият. Че нямаше да имам нито едно умиране, като да мисля. Или не, две от две съм всъщност, заедно. Окей. Може на другия по някаква тъпа игра на зомби, която мога да си. Ако искате, няма сте няма проблем. Друго, какво? Я малото аст, която не знам защо не иска да се пуска. Уж трябва да мога да играя на нея, след като имам PlayStation Plus, но не. Отново нещо са преебали. Но да, все пак са минали само няколко месеца от релиза на четворката и е нормално да има някакви такива проблеми. Скоро ще ги оправят, предполагам. Ако не ги оправят просто направо, ще избеснея, е! Ха! Какво казах, нека пълен. Опа, ето ме стреля. Макът и откъде дойде, Хюго Барбос. Не Хюго Бос, Хюго Барбос, бат. Окей. Ако някой от вас има PlayStation 4, да ме добави в PSN или ако има PlayStation 3, също мисля, че може да ме добави, но ако има четворка, на време добавете. Пишете се Venom the Doctor и се заклещих тук, що... А, не.
Или не, закачил съм се, да? Май. Аре, ето измъкнах се. Се пише Venom the Doctor. Ще го напиша в описанието как ми е PSN-а, да можете да ме добавите, ако искате. Мога да цъкаме нещо. Не, бам се. Аз не цъкам чак толкова често, но все пак, ако ме заварите в някоя игра, може да влезете там и тъна. Аре, бе, моя бебата, бе. Тъп ли си, бе? Опа, тук бяха един. Това от моите също се отвърва. Окей, тук трябва да има някой от противниците. Не знам точно къде е. Тук е наводнено всичко по дяволите. Окей. Okay. А, че се върна да го завладеме това, аз поправя. А, така. Ще вземе, това е Domination, класически. Мисля, че почти всяка игра с стреляне го има. Чуйте. Съжалявам, че този клип е много безсмислен и тъп, но аз съм изгубил тренинг! А, ще ме застрелят! Леле, то беше много саката, разбираш ли. Толкова време отне да ме застреля. Аз може просто се обърна и да го застрелям и аз, но все пак обръщането е доста трудно нещо, което аз не мога да правя. Така. Какво? Тотал не мога да отида. Дева. Да, на този гейм мод маповете са малки. Малко говоря на носа, ако се чуете. Леко съм болен. На този мап са... На този гейм мод са малки маповете. Разбира се, има и Conquer, който е... Мапа е наистина много голям на този, на такъв гейм мод. Вече го застрях този. Събих си абсолютно всички възможни муниции. Окей. Ааа, тъмъж чак да скоча долу водата. Майка ти гана! Боклик! Окей. Ами, това ще бъде клипа, защото не знам кога ще приключи сам, нали? Това са ми оплакванията горе-долу от самото снимане, затова не можах толкова, нали, да веднага да направя нещо на Battlefield. Майка ти! Мръдни се, църво. Окей. Не го ли убих, бе? Добре. Добре. Добре, аре се само губя то, като за финал на клипа. Не го убих. Убива! Шит, нига! Добре, аре чао, да много ви харесва гадния клип, ако искате още малка чест скоро!